أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. От днес започва събранието в Кадиян и така и в няколко държави в Африка започват годишните събрания. Нека Бог в всяка държава събранието да е успешно. Амин. Иншаллах таала в неделя, в последния ден на събранието, който в Кадиян ще има, с Кадиян ще има моя реч и другите 7-8 държави в Африка също ще участват и ще опитваме, че те са свързани с МТА тук. В тези държави хората се събирайки на едно място се слушат проповед и атмосфера ще има, където ще слушат внимателно. Затова мислех и че в думите на обещания Мусия алейхиссалам ще представя тези неща, в които за селта за неговото идване и за селта за джамата той разказва и той посветва с различните начини и особено за новите Ахмади и новите Ахмади. Те ще участват в тези събрания. Може би в думите на обещания Масия алейхиссалам не са пристигнаха до тях и това ще бъде повторение за тях и те да имат през тези дни, те да опитват да имат силна вяра и да имат предаността и да имат развитие в вярата си. И търсейки помощта на Бога и да знаете знание, че защо Масия, обещания Масия е дошъл и какви задължения ние имаме, защо Бог е направил системата Ахмади джамат и защо Бог е правил в тази епоха. Разказвайки тази точка, обещания Масия алейхиссалам каза, че колко е благословена епоха тази епоха, че в тези много лоши дни само благословията си и да представи на пророка саллаллаху алейхи ва саллям той искал, Бог иска, че да помага на исляма от невидимото и да той прави тази система. Аз искам да ги питам на тези хора, които имат болка в своите сърца за исляма и уважение за исляма, те имат уважение на исляма в своите сърца. Те трябва да казват, че по-лошо време имаше ли в минато от това, което ние преминаваме. И толкова посуват сега на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и също посуваха на Корана. И много съжалявам на положението на мусулманите. Имам сърдечна болка и имам неспокойствие, че те толкова нямат чувство, че да мислят това унижение, че дали
малко уважение. Не искаше Бога за пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че толкова лошо време има за исляма и Бог не помага тези врагове на исляма да затваряйки техните усти, да показва уважение на пророка в света. Самия Бог и неговите ангели и хвалят на пророка саллаллаху алейхи ва саллям по това времето на унижение, колко трябва Бог да прави такава система. И за това Бог е направил този джамаат. Това е нашето задължение, който вярваме на обещания Масих алейхи салам, който участваме в този джамаат, където да поправим себе си, там трябва да рецитираме друд на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и през тези дни най-повече трябва да рецитирайте друд, хвалите на пророка. Когато ние повече и повече ще рецитираме друд на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, тогава ще изпълняваме този цел, който ще даде уважение на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, и ще изпълняваме този цел. И разказвайки защо обещания Масих е дошъл, каза: Бог ми е изпратил, че аз да правя това уважение пак в света, който е изчезнал, и уважение за Корана да представя пред хора. Онези, които са сляпите, няма да могат да гледат това. И за нас си на Корана са толкова свидетели, че ако ще ги събираме на друго място, те са в брой толкова, че никой саре има толкова войска в света. В различните държави, които сега има годишни събрания, и хиляди амди ще участват. Това също е един знак от тези знаци. Той каза: толкова начини има заистина за този джамаат, че не е лесно да всички да ги разказвам. И много послуха на исляма. За това, гледайки на това унижение, Бог показва уважение на този джамаат. След това каза: тази епоха е също е за духовна война. Има война с дявола. Дявола с всичките си усилия и оръжия. Той напада на крепостта на исляма и той иска да даде сражение на исляма. Но Бог иска да даде вечно сражение на дявола. Бог в тази епоха, в последната война на дявола, да му даде за винаги сражение. Бог направил този джамаат. Това показва, че всеки амди трябва да знае своите задължения. Онзи, който знае, сега е малко време, тогава ще имате севаб. Но ще дойде време, че Бог и ще даде светлина на този джамаат повече от слънцето. По това време няма да даде севаб и нито ще има врата за прошката. Сега е една голяма война. Трябва да имаме със себе си. Той ще гледа, че понякога той ще изостави семейството си. В неговото светско и бизнес ще има проблеми. Той ще слуша послуването на хората. Хората ще унижават на него. Но награда ще дойде от Бога за тези всички неща. Когато това време ще дойде и се тази сила и хората се обръщат, когато ще има развитие, както вода идва от планината долу и няма никой, който ще каже, тогава вярата каква полза ще даде. Тогава, ако вярва, какво вярва? Севаб има тогава, когато има проблеми. По това време няма толкова севаб. Абу Бакр разияллаху анху, приемайки на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, ако изостави главата на
Мека, Бог му дал царство на света. И след това Умар разилата анху също, той стана беден. И той е сложил кораба си, живота на кораба си в водата. И той прие на пророка в такава положение. И Бог пази ли нещо да му награди? Не. Онзи, който малко дава ятва заради Бога, той не умира, докато няма награда от Бога. В една традиция пише, че ако бавно идва някой, Бог тичайки отива към него. Вяра е това, че ако нещо скрито е, тогава трябва да вярва. Ако всичко е явно, ако той гледа на първия ден, онзи, който гледа на луната, пълната луна, той ще казва, аз гледах луната, тогава няма полза. Първия ден, ако някой гледа, той гледа. Онези хора, които сега вярват в обещания Месия и срещу враговете, те получават любовта на Бога. И обяснявайки това, че само вярата не е достатъчна, истинската целта е, че трябва да има една промяна. Той да вярва в единството на Бога, тогава ще има благословите на Бога. Той каза, че всеки човек, имайки страх от Бога и търсейки на Него, ако питва и се моли на Него, тогава Бог, който имайки страх от Бога и търсейки на Него, и иска той да решава неговите проблеми и се моли. Това Бог със своя закон онези хора, които питват за нас, ние показваме нашите пътища за Него. Че той показва пътя си, вземайки ръце и дава спокойствие на сърцето. Но ако сърцето има тъмнина и езика не се моли и вярата е пълна с идолите срещу Бога, тогава тази не е молитва, това не е искина. Истинската молитва, тогава няма да има успех, докато човек има истинското чисто сърце, изоставяйки всичките лошите пътища и само вдига ръцете пред Бога, до тогава той няма тази сила, че помощта на Бога той да получава. Но когато той напада на вратата на Бога и се моли на Него, тогава той получава помощта от Бога и милости. Тогава Бог гледа на него от небето, но ако той има някакви лошития, неговите молитви и Бог хвърли на неговото лице, гледа, че неговото сърце е чисто от всичките лошития, тогава той отваря вратите на милост за него и пази на него самия. Бог е направил този джамат със своите ръце и ние гледаме. Много хора идват и те имат своите нужди. Ако изпълняват техните нужди и те нямат религия, някои правят бед само за този някои сели. На друго място така каза, че своите желания са като идолите. Те правят тъмнина на сърцето. Ако човек е направил бед, пак той има проблеми. Нашия джамат е този, че изоставяйки своите зли желания, той да върви на правия път на единството на Бога. Истинското сърце той трябва да търси на Бога. Тогава ще гледа, че Бог ще помага на него. Дали последователите тогава за този цел приеха на пророка, че да имат имуществата на светските неща? Не. Гледайте живота на последователите
един нямаше от тях, който така беше. Те не искаха. Нашия бейт е бейт на прошката. И техния бейт беше да жертване на своите глави. Аз разказах тези случки в миналите проповеди. Едно дълго време за последователите разказах как те ятваха главите си. Направиха на една страна бейт, на другата цялото имущество и уважение и живот и пари, всичко ятваха. И че те нямат в своите ръце нищо. И така техните всичките надежди отказваха на този свят. Всичко уважение изоставиха те. Кой мисли се, че ние ще станем царе и ще побеждаваме някоя държава? Те никога не мислиха тези неща. Те изоставиха всичките надежди и на всяко време по пътя на Бога да претърпят всичките проблеми, винаги бяха готови, докато жертваха живота си също и бяха готови да жертват живота си. Във вътрете бяха такава, че изоставиха този свят. Но това е различно, че Бог ги благословил и ги награждава на тях. И онези, които ятваха всичките си неща за исляма, и хиляди пъти награждава на тях. Бог е направил този джамат, че да има единството на Бога, да има обичта към Бога. Той каза, че с Бога да обичаме какво означава? Това, че на своите родители и децата си, семейството си, на себе си, на всичките си надправим и радостта на Бога. В Корана напише, и на Бога така съпоменавате, както вие съпоменавате на своите бащи. И повече от това и съче много силния обич да съпоменавате на Бога. Бог не каза тук да казвате баща на Бога, но учи като християните да нямате грешка и да не викате Бога като баща. Ако не казва, че от баща по-малко да има обичта, Ошада зикра каза, Ошада зикра нямаше, тогава може би някой да обвинява. Но сега Бог решава този въпрос. И това е обичта на Бога, който трябва в сърцето на един вярващ да има. И най-повече всичките неща да има обичта за Бога. Ние трябва да гледаме себе си, дали този обич ние опитваме да имаме в себе си, или дали в нашите сърца има нещо желание ние да имаме този обич. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, разказвайки за този обич и каква степен трябва да има за този обич, каза, че истинския единство на Бога, да обичате на Бога. И този обич няма да показвате, докато няма да вършите добрини. Само устата няма да казвате. Ако някой казва, че има нещо сладко, сукър, или казва, че има, няма да стане там, няма да има сладостта. Или с уста да казваме, че някой е приятел, но когато има нужда, не помага на него, тогава този приятел не е истинския приятел. Така и Бог, само да уста да казваме, че Бог е един. И да уста да казваме, че обичаме на Бога, няма да има полза. И освен това, това иска, че да вършим добрини. Това не означава, че не казваме от устата си. Не. Аз искам, че с устата си, с делата си показваме тези неща. Затова задължително е по пътя на Бога дайте своя живот, че Бог да е над всичките неща. Неговите заповеди са над всичките другите неща. Неговата религия да стане над всичките другите неща.
и да правите религията над светските неща, този е ислям. За този цел Бог ми е изпратил. Онзи, който не приближава до този извор, който Бог е правил за този цел, наистина той няма да има успех. Ако искате да имате нещо, да имате изпълнете своята цел, тогава този човек трябва да отива към този извор и да напредва със стъпките си и да остави устата си до страна на този извор. И изоставяйки богове от сърцето си, да не прави този договор, че ще изоставя уважение на светските неща. Ще имам планини за планини. Няма да изоставя никога на Бога. Какво ще стане, ще бъда с Бога и ще жертва всичкото си по пътя на Бога. И това беше предаността на Ибрахим, алейхиссалату вассалам. Той беше готов да даде жертва на сина си. Ислам иска да има много Ибрахими. И всеки трябва да опитва от вас да станете Ибрахим. Аз ви наистина ви казвам, да не хваляте на пирите. Сами да станете пири и вали. Идвайте от тези пътища. Наистина тези пътища не са лесни. А да не станете самите пири. Но трябва да станете там, където станете богобоязливи хора. Където другите хора да казват, дайниста този е добър човек. Трябва да вървим след него. Идвайте тези пътища, които са твърди и силни пътища, но трябва да влизате в тази врата, с когато са много лесни. Ако имате светските желания, светските неща и светските нужди има и няма религия, тогава много трудно ще вървете тук. Ако искате тези неща, които отношения са с светските неща, и да изоставяте, хвърляте. Нашия джамаат иска Бог да се радва от него, това трябва да оставяте светските неща. Да помнете, ако от вас лоялността и предаността няма да има, тогава вие сте лъжливи хора и по пътя на Бога няма да станете истинските хора. По това положение той бъде унищожен, който изостави лоялността. Бог никой не може да измами на Бога и нито никой измами на Бога. Затова истинската предаността и истина трябва да имате. И с единството на Бога, с обичта на Бога, обичта на неговия пророк трябва да имаме обич към него, който показва на нас пътищата на единството на Бога. Затова е силна връзка с пророка саллаллаху алейхи ва саллям и се обръщайки внимание към това, да той да има уважение в света, че Бог е направил този джамаат за този цел, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговото пророчество и уважение трябва да има в света. Отново, давайки пример на другите, които само сложат главите пред гробовете и сами казват, че ние починяваме на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И на нас казва, че ние сме неверници. И наузбилла мин залик казва, че ние не уважаваме на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. За тях обещание му се каза, един човек, който обича на някой, ако такъв като него има хиляди, тогава какво има той да обича? Един човек казва, че аз обичам на някой, и но също има той много любим ми. Тогава как той обича на само един човек? Онези, който претендира сега, че ние с пророка саллаллаху имаме обич, ако те обича на пророка саллаллаху, както те претендират, защо те отиват и обичат на различните гробове, където те отиват и жертват и се молят и правят сажде? Каза, Мадина Тайба те отиват, но Аджмер и на другите те отиват голи глави, голови крака. И мисля, че в Пак Патанда отивам в една врата. Някой има
знаме някои другите неща. Тези хора, гледайки на техните събрания, сърцето на един истинския мусулманин се търпери, че какво вършат тези в Пакистан и Индия. Тези неща са много. Гледаме там. Ако Бог няма желание за ислам, нямаше този заповед в Корана. И той не каза така, че инна нахну назална зикра ва инна лаху лахафизун. Наистина ислям беше така, че нямаше съмнение, че един ще бъде утонишен. Но Бог със силата си и неговото благословие и обещанието изпълни, че той изпрати на бруз на пророка саллаллаху алейхи ва саллям отново и да прави неговото пророчество пак, да дава новия живот. И той изпрати на мен като Мамур, пророк и Махди. И това е нашето задължение. Тогава ще изпълняваме целта на бета си, когато ние да показваме, че имаме една разлика от другите. И обичта на Бога и обичта на пророка съвсем трябва да дадем много примери. И своите езици трябва да винаги да хвалят на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, да подчиняваме пример на последователите и да опитваме да имаме преданост като тях. Обещания Месия каза, когато Бог е направил този джамат и показва хиляди и занаси неговия селе, че този джамат да стане като последователите. И този тази епоха пак да идва. Ахрина минхум. Онзи човек, който вярва в този джамат, той става в ахрина минхум. Трябва да оставя всичките слабости. Онези хора, които влизат в този джамат, те влязат в ахрина минхум. Те трябва да изоставят носите за слабости. Техните лъжливи неща трябва да те изоставят. С всичките си внимания да се обръщат към Бога си. И сега на исляма има 3 епохи. И след това Феведжи Авач, за което пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, лесту минни ва леста минхум. Те не са от мен и нито аз съм от тях. И трето време, времето на Месия Мауд, обещания Месия, който е свързан с времето на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Това е епоха на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Феведжи Авач, пророк саллаллаху алейхи ва саллям нямаше да казва. Ние имаме Корана в 16 ръце. Ва ахрина минхум ламма ялхaqu бихим. Каза, че ще има време, който ще бъде обратно пример на последователите. И в тези 1000 години ислям имаше много проблеми. И религията отива назад. Само няколко хора бяха свързани с исляма. Другите изоставиха. Каза, ние казваме, че нямаше такова време, че нямаше пример за берекетите на исляма и богобоязливи, които бяха в тази епоха, но те бяха толкова малко, че в милионите хора, които изоставиха правия път, отдалечаваха от исляма, те нямаха нищо пред тях. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям, окото на пророчество, гледа на тази епоха и каза, това е времето на Феведжи Авач. Но сега Бог иска, че една друга група трябва да има, който трябва групата на последователите. Но Бога, неговата природа е така, че бавно има развитие в неговия джамат. Затова нашия джамат също казарин, като полето ще има, като поле има расте бавно, така този джамат ще расте бавно. И ние сме сега време като семе, който Бог сади в земята. Но където Бога иска да пристигне този джамат, те са далеч. Няма да имаме този сел, докато да изпълняваме този сел, за който Бог е направил този джамат в тази епоха. Да има единство на Бога, да се обръщаме особено към Бога, да се опоменава на Бога особено и да изпълняваме правата на братията си
да добър пример да дадем. Този сел ние трябва да имаме. Тогава ще гледаме развитието на джамата. И в Корана се обръщаме към Корана и то е посветвано на нас как да рецитираме Корана внимателно. Коран Карим от първите книги е благословил тези учения, които бяха само като разкази, ги дава като знание. Нямаше някой човек да има спасение чрез тези разкази, докато не рецитира на Корана. Само Коран има тази сила. Че наистина Коран решава и има истина в Корана. Музан, Мухаммад, Нур, Шифа и Рахмати е Корана. Унези хора, които рецитират на Корана и мислят, това е само един разказ, те не рецитират Корана. Те не уважават на Корана. Защо нашите врагове, защо имат сила срещу нас? Само заради това, че ние, както Бог каза да рецитираме на Корана, че Коран е светлина, знание да ни даде. Но хората опитват да Корана като само един разказ. Няма да правим така. Бог с благословите Бога показва на нас, че Коран е една жива книга, която има светлина. Затова няма да гледаме тяхната враждебността. Затова много хора, които имат отношения с мен, ги посветвам, че Бог този джамаат е за това прави да показва знанията си. И това ще имаме само чрез Корана. Знание ще имаме само от Корана. Освен това, няма да имаме светлина в нашите дела. Аз искам че делата си показваме истината на исляма в света, както Бог е изпратил на мен за тази работа. Затова рецитирайте на Корана много, а не само като един разказ, но една философия мислейки. Затова значението на и тълкуването на Корана трябва да се обръща всеки Ахмади, обръщайки към добрите дела. И какво е добрина? Той каза в Корана Бог с вярата. Каза, да има амле сале, добрина, добри дела. Добри дела са онези, където има лошития като едно зърне. Какви са лошития? Когато човек показва своите дела на другите, уджуб, и когато се радва, че аз много добрини върших. И различните грехове, които той върши. Всички са крадци. Те крадат добрите дела, неговите добри дела. Добри дела са това, когато уджубрия и греховете да изчезват от него. Като в следващия живот има успех от добри дела. Така и в този свят ще има спасение чрез добрите дела. Ако един човек върши добрини в едно семейство, цялото семейство ще бъде спасен. Само с устата вера няма да даде полза. Ако един лекар пише само рецепта, каквото пише там в рецепта, трябва да вземе тези лекарства. Ако той не използва лекарствата и вземайки рецепта да изостави, няма да има полза. Затова нашата работа е ние да починаваме неговите свети. Иначе няма да има полза от бейт. Каза, сега вие искате прошка, в бъдещето Бог иска, че чрез тази прошка вие колко поправихте делата си. Сега е време, чрез Бог иска да гледа кой имат страх. Много хора полакват на Бога, не гледат на себе си. Човек има тъмнина от себе си, но Бог е милостив и милосърден. Някои са такива, които не знаят, че какви лошития те вършат. И някои има, които знаят какви лошития те вършат. Затова Бог за винаги рецитирайте истигфар, че какво човек да върши, който Бог да прибира в, че дали е тази грешка от явна или съкрита.
дали той знае или не знае. Ръце и крака и очи и език и уши да има истигфар за всичките. Много те рецитираме молитва на Адам алейхиссалату вассалам. Каква е молитва? Тази молитва е прията при Бога. Да не станете в тъмнина. Онзи човек не прекарва в така живот. Няма да има проблеми за него в света. Както Бог е откровени дава това. Рабби куллу шейн хадимука, Рабби фафазни, вансурни, рахмни. Тази молитва той каза по света, че трябва да рецитираме. След това той каза, трябва да помните, че разума идва от чистото на душата. Колкото душата е чиста, толкова разум чиста. И ангел идвайки при него помага на него. Но онзи, който върши грехове, той няма да има светлина в мозъка си, да има страх от Бога, че Бог да е с вас и да станете с истинския човек, вие да имате страх. Това ние искаме. Това ние искаме да има в света. Той каза, нашия джамаат трябва да помни този свет, трябва да гледа винаги, който аз ви разказвам. Ако мисля винаги, трябва да мисля това винаги. В света има връзки. Някой с храсута, някой с сватби заради семействата, някой са силни. Но Бог не гледа тези неща. Той с истинския начин каза, инна акрамакум индаллахи аткакум. Че пари Бога, той има уважение, който има страх от Бога. Онзи джамаат има таква. Бог ще пази на него и другите ще бъдат унищожени. Това време много трябва да има страх. Хората няма стана тук. И мутки да е там, и лош и нечист човек да е там. Ако мутки ще бъде спасен, и лоши хора ще бъдат унищожени. Затова много трябва да имаме страх. Кисметлив е онзи, който има страх от Бога. И много е лош онзи, който има прокълнат от Бога. Винаги трябва да опитваме да имаме помощ от Бога и да пазим себе си от дявола. И влизайки в този джамаат, нашето същество и вашето същество трябва да е различен. Вие да имаме един нов живот, както бяхте преди, да не стане така. Да не мислите по пътя на Бога, че вие, ако имате промяна, вие станете бедни или много врагове ще имате. Не. Ако ще идвате пари Бога, Бог ще ви пази. Той няма да има лоши дни. Бог, ако е приятел на вас, то целият свет ще стане враг. Бог ще го пази. Вярващ, ако има проблеми, Бог ще го пази. Този ден, тези дни са за рая. Ангелите на Бога вземат на него в своите ръце. Че Бог самия помага на тях. Този Бог, който е така Бог, че Ала кулли шейн кадир. Той знае невидимото. Той е жив. Ако някой ще хване неговата ръка, няма да има проблеми за него. Бог пази на неговите хора, че хората гледат тези чудеса. В огня отиде Ибрахим, но излиза жив. Това е едно чудо за света. На Нух Бог пази от наводнение. Тези много примери има. И самия в тази епоха Бог показва силата на своите ръка. И как дадоха жалби срещу мен един отец, той стана и каза, че аз съм убил на някой човек и арите помагаха на хан. И най-накрая това стана, което Бог преди ми каза, че Бог пази на мен и аз станах свободен. Нека Бог да на нас на светина и желанието на обещания му се сам трябва да изпълняваме и да прекараме нашия живот така, както той иска от нас. И наистина ние да имаме да чиста промяна в своя живот през тези дни в събранието в Кадиян и всяка държава, където има събрание, всеки участващ
трябва да прекарва се молейки своето време и трябва да се моли, че нека Бог на нас да даде сила да изпълняваме своя бед. И така и всеки Ахмади трябва да мисли, че дали ние да сме онези, кой както обещания Месия иска от нас да станем, както той има желание своя джамаат. Ако не, тогава ние всеки момент трябва да опитваме това и да се молим. Нека Бог да даде възможността на нас за това. Сега ще разказвам на няколко починалите хора. Дали тук е един Hazrat Janaze Fazil Ahmad Dogar Sahib. Той беше работник в Джамия Ахмадия. Чодри Алла Дита Догар Сахиб беше неговия баща. 21 декември той почина и на лилахи на илайхи раджиун. Той беше муси. Той изостави една жена, Осма Фазал, и 4 синове и 3 дъщери изостави сред себе си. 1989 година той дойде в ЮК и 1992 година той работи и така той дал своя живот. Втория халиф Рахматуллах Таала той представи своя вакф. Четвъртия халиф прие неговия вакф и той е служил на четвъртия халиф дълго време и след това аз в Джамия ЮК го дадох работа. Различни работа. Той стана инчарж на библиотека. До смъртта си той изпълняваше своето задължение. Джамия Ахмадия ЮК лайбрери. Много хубава работа той върши. Ревю религион прави скенира и прави копиите там. Рухани Хазайн оригинал едишън скенира прави копиите. Неговите деца разказват. Той много желание имаше неговите деца да винаги да бъдат свързани с халифа и да подчиняват на него. Казваше, служейки на джамаат вакф трябва да продължи до края на време. Той казваше, молете до края на живота си трябва да служа и Бог изпълни неговото желание. И преди до дни да отива в болница, той служеше лайбрери и работеше там. Хафиз Машур Сайб пише, той е учител в джамия, че за Фазл Дог казваме, той беше истински обичаше на халифа, това е истина. След това каза, Фазл Дог Сайб беше истински човек. Всеки момент, който гледаше на библиотека като децата си и сканираше много стари книги и публикуваше ги отново. Това беше негова труд, че в Джамия лайбрери 25,000 книги има и няма толкова начини. Четвъртия халиф също на хвали, който за баща ми на Сайбзада Мирза Мансур Ахмад Сахиб каза за него и благодари на него за неговите хвали, за неговите работи. За дюти, за събранието винаги той даваше. С мен в Рава също той имаше и с много труд. Денонощно той работеше. Нямаше другите неща. Неговия дамад Зетима Шахид Икбал Садар Ахмадия Свизерленд тук беше. Той каза, когато говореше, винаги казва, дали си рецитирал молитва и посветваше за молитвите. И се обръщате внимание особено към това, нека Бог да прощава на него и на неговите деца също. С джамата и с халафът винаги да бъдат свързани. Второ джаназе, невидимо джаназе, Малек Мансур Ахмад Умар Сахиб, който мураби сестра беше в Рава. Мината дни той почина 80 годишен беше. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Той беше с благословението на Бога муси. 1970 той джами след това Арби Фазил свърши
първо 73 и герман зубан диплома взе. Първо в Пакистан в развитие места той служил. След това януари 74 година в Германия той отиде като мисионер. Година и половина година стана. След това пак Пакистан развитие места той работил. И октомври 83 година пак той отиде в Германия. 86 като амир и мишнен чарж служил там. По това време той помагаше на хора, които идваха за асайлум и помагаше на тях. Шобаристаната също той герман учеше в джамия. 46 години като вакф зиндagi той беше. Един дъщеря Файза Рейс и Унис Рейса мишен чарж Japan и жена му. Един син Сабау Зафар Малик и Мураби Сисла и други деца също са. Нека Бог да прощава на него. Трето ще разказвам Господ Иса Джозеф Сахиб, Молим Сисла Гамбия. Това е също невидимо джаназе. Декември в миналите дни той почина 61 годишен беше. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Наиб Амир Мубаллиг инчарж пише, че много успешен мисионер беше. Изоставяйки джамията не чел в джамия, но като един войник винаги беше готов да служи на джамата. Казваше, че той е малик, винаги беше готов да се служи на джамата. В събранието от другите програми той беше с джамата и даваше отговори на въпросите и възпитаваше на хората. Той гледа на ятви на пакистанските хамди и той хвали на тях и уважава на тях пакистанските хамди. С хилафът той много има силна връзка. Пише се писма на мен за молитвите и когато имаше договори и много обичта той разказваше. С хилафът обич той имаше със своите деца. На децата той казваше да пише писма на халифа. Мураби Сисла Сера Леон каза, той също беше в Гамбия. Сайед Саид Сахиб той е роден в Сенегал. След това той дойде в Гамбия за работата и в синия секретар като учител за френски език работеше. Така той се стана Ахмади и така напредва в предаността. 1997 година четвъртия халиф и всичките център стаф изоставиха Гамбия. Той стана принципал на Насрем Секретар скул. Той служи много хубаво на джамата. След това той стана ерия мишнери. До смъртта си той беше ерия мисионер. Иса Джозеф Сахиб много хора станаха Ахмади. Той имаше много знания за религия. Самия той чел за религия на неахмадите, той имаше силна връзка. За това чифите, имамите много уважаваха на него. И ако искаше да стане срещу Ахмади джамат, понякога тери добрите хора станаха срещу такъв човек и не дадоха успех на такъв човек. Той пише, че той имаше много знание. Той много чел книгите, както ви казах, и джаматската литература много той беше чел. В годишно събрание той много пъти произнесе речи и той също публикуваше статии в джамата. Много преданността, скромността той имаше. Много хубаво светваше и винаги участваше в светските събрания и гледахме, че той правилно светваше. Таджуд се молеше и много истинските сънища гледаше. Когато някой казваше на него, той посветваше.
първо пише и писмо на халифа за молитвата и след това самия той се молеше. И Гамбия Мубалик Масуд Сахиб пише, той много проповядваше, пътувайки на дългите места в селата, там много добър човек беше, усмихваше и дали е болен, дали е здрав, винаги с усмихнено рище се среща се и така се среща на всеки човек. Той мислеше, само той обича на мен. Много милостив и добър човек беше. Не говореше срещу някой зад него и нито подчиняваше, съвършено подчиняваше на своите офицери и също гледаше, които бяха под него работници, когато имаме връзка с него, че той отиде да проповед и на статус Корани аят и традиции на и думите на и пост и снимките на халифите познат със своите пост и изпратеше на Амди и Амди. Много проповядваше, нека Бог да прощава на него и на неговите деца също да продължават неговите добрини. Както ви казах, че сега ще имаме джаназе след петичната молитва, иншалла. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر